Вие сте със утрешния блок на Bloomberg TV България. Какви са очакванията, прогнозите и притесненията на фонд менеджерите за 2024 година? Повече подробности за проучването на Банка в Америка ще ни даде Даниел Дончев, изпълнителен директор на Expat Asset Management. Добро утро и за много години! Добро утро за много години! Здраве и успешни инвестиции, господин Дончев! Благодаря, подобно и за вас! Първо ви насочвам към нагласите на фонд менеджерите за макроикономиката и монетарната политика през 2024 година. Какви са те? Ами, така, те са по-различни от това, което беше през миналата година. Знаем, че миналата година беше годината на такава увеличаване на лихвите, нали, и очакване на затягане на монетарната политика в глобален мащаб. Тази година, 2024, вече фонд менеджерите са на различно мнение. Според тях, може би според проучването на Банк в Америка, около 90% от тях смятат, че Фед и другите централни банки са приключили с увеличението на лихвите. И основните очаквания са за намалението им през тази година, като въпросът е с колко и кога ще се случи. Знаем, че през средата на годината така започна една мантра, че те ще останат дълги, ще останат високи за дълго време. Но това в момента започва да се променя и нагласите са такива, че инвеститорите така започват да калкулират и да очакват вече намалението, което може би ще започне през април, май, нали, в Европа и в Щатите. Тук въпросът е дали инвеститорите им се иска да се промени тази мантра високи за дълго време и дали Фед дава такива сигнали? Ами, той все още не дава много такива сигнали, въпреки че на последната пресконференция вече тона беше сменен и риториката беше по-различна, т.е. те така бяха задоволени от това, че инфлацията започна да намалява от най-високите си нива и стигна до доста по-приемливи за тях. Не е все още до целта им от 2%, но не е много, не е толкова далече, разбира се. Така че те изразиха задоволство от този тренд и от това, че икономиката започва така да не е толкова гореща или не е толкова силна. Затова това е добра новина за тях и същевременно и за инвеститорите, защото видяхме, че пазара реагира много позитивно на тази тенденция и съответно на промяната в риториката на централните банкери и всъщност ноември и декември бяха изключително силни за пазарите, не само за акциите, за облигациите, дори златото. Като цяло беше изключително така последни два позитивни месеца на годината. И по-скоро, според мене, не е до желание или по-скоро до wishful thinking, а по-скоро реалността е такава, че вече високите лихви от 5% над 5% в Щатите и 4% в Европа. Ако инфлацията през следващите месеци и до средата на годината намалее допълнително, тогава вече няма да има голяма нужда от тези високи лихви, защото така наречен реален лихвен процент или лихвения процент от Централната банка, намален с инфлацията, ще бъде доста висок. Което няма да бъде добре за икономическото развитие и централните банкери ще рискуват да вкарат икономиката в рецесия, което определено те не искат за момент. Само че централните банки започват да намаляват лихвите, когато в икономиката нещо е счупено и те искат да насърчат икономиката. Какви са очакванията на фонд менеджерите за евентуална рецесия в Щатите до година? Това е така, но не винаги. Основната политика на Централната банка е свързана с инфлацията, разбира се, и с икономическата активност. Аз мога да отчертая, че този цикъл е по-различен от последните 9 такива. Като пример мога да кажа, че при тях винаги се е налагало централните банкери да вкарат икономиката в рецесия, да намалят значително икономическата активност, за да спадне инфлацията. Винаги е било така. Първо изпада икономиката в рецесия и след това инфлацията пада. Този път не е така. Инфлацията пада значително от високите нива, които бяхме свидетели през миналата година. И тази от примерно 8-9% в Щатите и в Европа до момента в 3-4%, което е значителен спад.
и този спад е без икономиката да е в рецесия. Така че тази година не е необходимо, според мен, да се случи нещо значимо, т.е. някакъв много негативен случай, за да имаме намаление на лихвата. Просто ще има намаление на лихвата, защото това, ако инфлацията падне до така приемливи нива и целта от 2%, тогава вече наистина това ще бъде свързано с намаление на лихвата, защото тя не е необходима вече да бъде толкова висока. Дали ще има рецесия? Това вече е следващия въпрос. И ще има ли меко приземяване, да, или твърдо? Да, това е основното. Нали, споменахте в началото на миналата година, че повечето фонд менеджери бяха песимисти. Сега обаче пък нещата са по-различни. Около над 60% очакват меко приземяване и на липса на рецесия, докато по-така твърдо приземяване и рецесия са само около 30%. Други 5-6 пък вярват, че няма да има никакво приземяване. Икономиката ще остане много силна във времето. Нали? Но това вече е, нали, с по-малко очакване. Но основният сценарий вече на инвеститорите е, че ще сме свидетели на меко приземяване и няма да има рецесия, защото ниската инфлация ще позволи на икономиката да се отласне от дъното, без да влезе в някакви сериозни проблеми. Това е основният сценарий. Сега да разбира се дали ще се реализира, това е друга тема, но за момента това е консенсуса, бих казал. А господин Дончев, живеем в времена, в години, в които прогнозите на Рей Далио в най-новата му книга започнаха да се случват, и то много така съмнително достоверно. Неговата прогноза беше, че в това десетилетие, може би и в следващото, ще наблюдаваме нарастващ брой регионални конфликти. Там, където, нали, нещо има, две-три страни спорят за територии, природни богатства и други неща, вероятно тези конфликти ще се случат в следващите години. Ето, видяхме след войната в Украина, сега ситуацията в войната между Израел и Хамас, виждаме между Венецуела, една нейна съседна държава, напрежение, Китай и Тайван още не е отминало до край напрежението. Какви са основните геополитически рискове, които инвеститорите така оценяват през тази година? Ами да, наистина е така. Все повече регионални конфликти се забелязват, различни. Точно това е, такава е тенденцията на различни полюси на конфликтите да има. Нали, знаем, преди така доста години бяха два основни полюса. Те по време на студената война, нали, имаше само две страни, които така воюваха, нали, не пряко, разбира се. Сега обаче всяка една голяма сила е така, може би сама за себе си. Тоест не може да кажем, че примерно по някакъв начин Европа и Щатите са заедно. Не, напротив, всеки се интересува от собствения си интерес. Китай е сам за себе си, може би с така Русия и някои други съседни държави. Така че може да кажем, че има няколко различни полюса, които всеки се интересува предимно от собствения си интерес. Така че такива регионални конфликти, различни полюси е най-вероятната тенденция и тренд, който може да се забелязва в бъдеще. Пазарите за момента така сравнително спокойно приемат, въпреки че първите ни така имаше волатилност след Хамас и Израел конфликта. Нали, разбира се, войната в Украина е малко по-различен случай, въпреки че той вече се оформи нещо като регионален конфликт. Когато става въпрос за регионален конфликт, някакси пазарите са до голяма степен по-спокойни. Нали, има отражение на съответно някои суровини, петрол и така нататък. Това няма как да не повлияе, но глобалните пазари са някакси по-спокойни, когато става въпрос за регионален конфликт. Когато има обаче риск от прерастване в глобален, тогава вече наистина ефекта е значителен, но за радост до момента нямаме такъв
конфликт и такава тенденция. То е един глобален конфликт. Би бил сериозен риск. Да, и най-големия риск така би бил, може би, конфликт между Китай и Щатите за Тайван. Да. Глобален, който ще въвлече двете най-големи икономики. В момента не се, въпреки че имаше така някакви изказвания в тази посока в началото на годината, но то е нормално. Така, лидерите обичат да имат гръмки изказвания в началото на годината. По-скоро аз, честно казано, не очаквам някаква ескалация там. Особено в година на избори в Щатите, когато традиционно политиците в Щати са концентрирани върху вътрешната политика и вътрешната ситуация в страната и избягват някакви външни конфликти и намеси. Така че по-скоро тази година, може би, от към такъв тип взаимоотношения ще остане спокойна. Но разбира се, това не означава, че няма да има някакви ескалации от това, което вие споменахте, от регионалните конфликти. Има обаче една друга голяма тема, една така мега тенденция, която много се следи от инвеститорите, и това е разделянето, отдалечаването на американската и китайската икономика в много сфери, включително като инвестиции, като дъщерни предприятия, като производства, като инвестиции на фондове, хедж фондове, които са в Китай. Видяхме какво изтегляне на капитали имаше миналата година през лятото. Как очаквате да се развие? Какви рискове има това отдалечаване? Защото ето дори в първите дни сега на 2024 година продължават новините за рестрикциите, които щатите се опитват да наложат на производителите на чипове и на оборудване за полупроводниковата индустрия, да не изнасят за Китай такива високи технологии. Така и така ще продължи. Ще има такива ограничения, ще има напрежение между двете най-големи икономики. Все пак трябва да отбележим, че това са най-големите икономики в света. Няма как да няма някакъв конфликт между тях, защото съответно те се борят за доминация. Съответно прогнозите са, че Китай ще задмине щатската икономика като обем след определени години. Това не се харесва, разбира се, на американците. И по всякакъв начин се опитват да влияят на такива процеси и съответно да задържат този процес, евентуално и отлагането му във времето. Колко дълго ще продължи това, обаче никой не знае, но такова напрежение ще има. Но пак мога да кажа, че смятам, че тази година няма да бъде годината на някаква много силна ескалация на тези взаимоотношения, точно поради това, че сме в изборна година в Щатите. Изборната година в Щатите. Ето, за финал отворихте тази тема. Притеснени ли са фонд менеджерите от вероятността Доналд Тръмп да се завърне в Белия дом? Все още има известно време, така те са през ноември. Инвеститорите някакси не го отчитат много значимо като фактор в момента, защото са заети с други неща и други рискове да оценяват. Но това, разбира се, вече идва на дневен ред. Въпреки че наистина има все още голяма неяснота кой ще бъде следващия президент, инвеститорите от това глобално проучване все още само 7% от тях казват, че това е най-големия риск за като цяло за пазарите. Изборите в Щатите само 7%, което означава, че повечето са все още спокойни и не виждат някакви големи рискове. Да, Доналд Тръмп е по-малко предвидимия президент, нали, ако сравнен с Байден, но от друга страна той вече беше президент. Ние видяхме какво направи той. Нали, пазарите при неговото управление бяха сравнително добре, даже доста добре. Единствено пандемията влоши ситуацията, но това не беше, разбира се, свързано с неговото управление. По-малко предвидим президент е. Дали ще бъде по-различен от предишния мандат? Ето това е вероятно въпрос. Каква версия на Доналд Тръмп евентуално? Да, вероятно ще бъде по-различен, но честно казано, основният ефект, аз това, което виждам, ще бъде не върху общото представяне на пазара, а представянето на отделни сектори от общата като, картинка. Ами, например, енергийните компании, например, тези, които се занимават с отбрана и сигурност, енергийните, тези, които се занимават с чистата енергия, ще бъдат много по-добре при Байден, отколкото при Тръмп, а тези, които са старите така енергийни компании, пък ще се представят много добре
много по-добре при Тръмп. Компанията от сектор отбрана и сигурност ще бъдат много по-добре при Тръмп, защото той знаем, че е много така насочен към тях за подпомагане на бизнеса им и така нататък. От друга страна пък може да има сериозно влияние в войната в Украина, ако той е следващия президент. Да задам и на вас този въпрос. Не всеки позна, че изкуственият интелект ще доведе до такъв ръст на акциите на определени компании на Уолл Стрит и по цял свят. Заражда ли се в момента, в края на миналата година, така началото дори на тази, някаква друга мегатенденция, мегатренд, който може да изстреля акциите на определен сектор? Ами така никой не го познава. То винаги е така, някакъв нов мегатренд традиционно не се познава. Той затова е нов. Когато вече всички го очакват, той вече не е нов. Но честно казано, изкуственият интелект все още не е, ефекта му не е приключил. Той по-скоро е, според мен, в началото си, нали, на тенденцията. Така че ефекта от него най-вече ще се забелязва в следващите години. Така че той ще продължи да бъде така тема и през тази година. И компаниите, които са свързани с него, т.е. бенефициентите от този тренд и пък съответно тези, които печелят от използването му, също ще бъдат, нали, в поле зрението и тази година. Благодаря много за това участие. Успешна година отново. Успешна година. Даниел Дончев, изпълнителен директор на Expat Asset Management.